Така, днес ще поговоря за гемблера срещу трейдера. Винаги има една борба в нас, в която в началото на трейдинг кариерата ни гемблера взема превес, защото сме дошли в трейдинга с обещания за бързи печалби, с лесни печалби, с много пари, гледаме един прекрасен лайфстайл и как с едно кликане на бутона се трупат големи пари се правят. Но дали е така? Добре, очаквания и реалност. Гембъра си казва, днес ще забогатея. Надявам се да ударя джакпота като рибар без тръв. Мисли си, този път рулетката ми е приятел. Планът ми е като ще ходя на фитнес от понеделник. Това е един хаотичен човек, който няма ясна структура, няма последователност. Просто скача от трейд на трейд с някаква надежда да се случи нещо, да му падне от небето. А трейдъра си казва, днес ще приложа стратегията и ще спечеля. Подхожда като шеф-готвач, следва рецептата, за да не изгори кухнята. Мисли си, по-добре малки, но вкусни печалби, отколкото изгоряла манджа. Очакванията от печалба. Гемблъра иска бърза, голяма печалба. Вярва в късмета, рискува всичко, когато загуби, гледа чартовете, като гадател на кафе. Вика, ще си върна парите и оставя залога като бъкшиш и губи и пак и пак. Трейдърът търси постоянни, малки печалби, работи със стратегия, управлява риска. Казва, това е само една сделка, утре има нов сетъп, подхожда като шахматист, ако загуби фигура, не хвърля дъската. Какво всъщност се получава? Гемблъра често губи всичко. Стрес и емоции. Още една и после спира. Трейдъра. Загуби, но контролирани. Следва стратегия, цели стабилност и последователност. Психология на загубата. Гемблъра влиза в тилт и залага още повече, чувства се като човек, който току-що е изпуснал автобуса, тича след пазара и все повече губи. Произхожда от ограничение. Трейдера анализира, прави пауза и се връща по-силен. Няма страшно. Ще има още автобуси. Произхожда от изобилие. Рискове и управление. Гемблъра няма лимити, всичко на масата, и каквото стане. Трейдера използва стоп-лос и строг риск менеджмент. Илюзии и реалност. Гемблъра мечтае за лесни пари. Трейдера знае, че успеха идва с дисциплина, постоянство и време. Заключение. То какво е? Гемблъра просто влиза за забавление и моментен допамин с висока цена и продажба на мечтите си. Трейдинга е бизнес с умения и стратегия. И това, което може да подобри много нашето трейдинг поведение е просто да вземаме 30 сделки с стрикно следване на плана и стратегията ни. Това е. Реално ти избираш дали да следваш задънената улица или улицата към изобилие.